Бате, имаш ли маса за хлеб? Съжалявам, нямам. Не съм си взел. Виждам масата, бе, какво ми се правиш тази копърка? Пък ако имаш копърка, бих я взел също. С какво искате да платите? В брой или с карта? Ами, момент да видя в портфела дали имам. Опа, в брой достатъчно. Добър ден, колко върви курса на габърчетата? Курса на габърчетата в момента е 5 за 1 стол. Оф, много неудобен курса на... Добре, дайте един стол. Добре. Късметче! Не се състои ми ден още едно. Господин Владов, одобрен сте за жилищен кредит. Страхотно, жена ми ще е много щастлива. 32 години работа на полето в удобно за вас време. Леле, другите не дават такива условия като вас. И с нощните смени може да съкратите периода. Страхотни условия. Оуен, спиле в детството. Колвам с плюшката от малката ми дъщеря. Оуен с вечерята на близнаците. Могат да ядат и другата седмица.